Здравейте на всички, аз съм Нонтенкс и добре дошли в 11-ти епизод на Софи с Кърс. Уважаеми зрители, също известна поредица като Софи Маринова, Смучи Бушонами 2016 и така нататък. Само да ви кажа няколко думи преди да започна. Събота е... Аз станах преди малко, станах доста късно между другото. По принцип ставам много по-рано, но нещо последните дни много ми се спи. Въпреки че почти не съм ходил никъде. Викам, днеска трябва да чиста, защото е събота. Обикновено чиста в събота. И аз не пия кафе, викам, как да се събуда? Какъв по-добър вариант? Малко Софи Маринова тук да се разиграе около мене. Та така, добро утро на всички, наистина още малко спя. Измих си само лицето и зъбите. И се забъркваме. 4 часа. Ато е сейф спота. Софи Маринова засмуква бушони навсякъде. Продължаваме напред. Дали ще успеем да минем тази схема тук? В рамките на това видео е големия въпрос. Се надявам да нямаме проблеми. Бушоните започват да бъдат присмуквани. Чува се някакво движение. Госпожица Маринова, как сте? Или може би госпожа Маринова всъщност трябва да бъде по-безпитани. Все пак тя си е на възраст, Софи Маринова. Така, това е фикснато, фикснато. Що диш толкова тежко тоя маняга, бе? Бързо кама. Малко звука, чак ца. Добре. На Б. С и дето е сейф спот. Малко съм позабрал Софи Маринова, ама ще свикнем. Този звук беше много... И сега как? Добре, сега отиваме на някакво друго. Явно този сейф спот вече няма особено значение. Вие ми го казахте и в коментарите, че тя като се появи там, аз какво правя, брат? Аз какво правя, като ми се появи на входа на дето? Освен да тръгна към мазето, да взимам мезето. Нищо друго не виждам какво мога да стане. Затова трябва просто да внимаваме да не цъпнем на нея. Когато се появи, защото тя се появява супер бързо. Също така, някои от вас ми даваха съвет да не... да по-бавно да се движа. Бих казал напротив, това май ми не е много добър съвет, тъй като тя... Когато се загледаме... Когато се загледаме по-дълго в някакво място, тя се появява именно там. Особено когато сме стигнали вече до 4 часа, малко да се загледаме на някакво място и тя веднага изкача там. Видиме сега какво ще стане. 4:30, брат. Добре, добро начало. Добро начало, мисля аз. Даже дори няма да гледам къде е сейф спота вече, май. Ще пробваме една вратка, е така. Едва ли ще го минем от първия път, нали така? Много ме притеснява, ето към момента скачването. Защото тя ако се появи горе и цъкна долу, пак ми дава, че в смисъл пак ми се залепва на екрана. Трябва внимателно. Въпреки че в тази игра няма нищо внимателно, жени. Всичко се случва е така, виждате ли какво става? Добре, че заредихме дето между другото, което беше почти аут, тъй като когато са развалени, дори и развалени... Дори и развалени, те се точат. И трябва да предвидим един вид... Трябва да предвидим допълнително електричество, докато мога да го оправим. Така, сега всичко ни е пълно. Имаме възможност между другото да видим къде ще ни е сейф спота. Въпреки че, както казах, вече май няма особено значение. И един вид желанието ни да видим къде се изплата, то е на D. Уоо, сам много бързо се точи всичко. Та Софи Маринова не издържа, бе, брат. Към 5 часа нещо я прихваща и направо засмуква всички бушони. Цето, леле, как се точи цето и дето. Нищо е, правим. Само съм. То май дето беше сейф спот. И на чайче.
това чайче е с някакви малини и още не трябва да ти... Много добре, много добре. Много добре започвам събота. Много съм доволен, събужен като София Маринова. Ато е фейл, че почти 5 часа стана, без особено да имаме някакви големи напрежения. Това е много важно да го правим първо, качели, защото май е много фейл, а? Така, не знам, създавам си някаква собствена стратегия, къде? То... Всеки си има неговата схема. Бързо, на бе, брат. На бе, че стана 5 часа. Сега отиваме към дето, дано само не се появи на дек. И после цето и ято трябва да ги чарчим много здраво. Даже много, много здраво. Много добре се справя. Сега ще ни сплесне, сега ще изкочи от някъде и ще ни плесне по носа и ще трябва да почне от начало. Ама мисля, че като за първи рън се справяме като малки жаби. Тоест доста добре. И сега не знам къде да бъде. Ама заставам някъде и това е. Какво такова е тук въгъл? То това ще почне да става все по-често и по-често, предполагам, че до 6 часа бая ще се разхожда по бушоните. Дето е рорна. Чайте чарфа малко цвето и да ходя да оправим. Мале, бързо, брат, стана много, много засмукване. И на Ато. Бързо, чато ще го измучи. Мале, докато оправят, дето ще измучи Ато. 7, 5, 8, 6, 2, 3. Бързо, трябва Ато да оправиме. О, не, сега умираме. Само няма да умираме, печаги, защото зареждам Ато на макс. Какво се отивам към Бето? О, не, той цет. Не, няма става. Тук фейлваме, уважаеми зрители. 4, 5, 2, 3, дано да... О, сега забелязах, че тия мога да ги натискам и 2, 3. Бързо към цето. Не, няма да успеем. Или ще успеем. Точно го фанахме и щяхме да пускаме чарджа. Нищо. 5:30 ли стана? Не видях колко стана. Мисля, че доста добре. Ето го, голямото събуждане. Уважаеми зрители, голямото събуждане в събота. Го правим. Добре. Хареса ми как започваме. Дето е сейф спота, айде към дето да пиеме чайче. Нещо обикновено почвам да играя тая игра след работа. И малко или много съм уморен. И сега обаче като игра сутрин. И се чувствам доста добре. В смисъл не ме напряга толкова много. Понеже наистина София Маринова доста си натоварва с тия звуци, това мова. Не е като да играем на първи епизод, нали, на играта, не е като да сме за първи път и да обръщаме толкова внимание на тоя тежък джумпскер. Но все пак, напрежението си го имало винаги. Защото очакваш всеки един момент да се появи от някакъв. Защото колкото по-късно става, толкова по-скандално. Може би трябваше да чарджнем цето. Трябва да се вземат някакви спасъдоносни решения, когато стане след 5 часа, което много ме кефи. Тук много добре се справяме. Само добре не се спрехме. Не знам защо умряхме. Не видях да се появява на стълбите, че като цъкнах на нея. Може би трябва да изчаквам една секунда, преди да цъкна на стълбите, да видя дали няма да се появи. Но аз като изчакам една секунда, реално я предразполагам към това да се появи. Ато ни е сейф. Може би само в началото има някакво по-сериозно значение, то е сейф спот.
Хайпнал съм се да я минем скоро. Така че ако не стане в този епизод, ще гледам тия дни да запиша още един. Искам да я минем вече. За една инди игричка доста време отделихме на нея. Което е супер, смисъл е само на разработчиците. 10-11 епизода. Доста добре се получи. Видяхте ли? Видяхте ли долу под масата? Лелек там като се появи долу под масата е някак много, много притеснително. Малки изи. Видяхте ли този път пък в шкафчето там? За първи път я виждам между другото. Леле, колко 10-11 епизода сме записали и за първи път я виждам там да се подава от шкафчето. Адското. Ама нищо е, тя ако така ми се прецаква постоянно, ние няма да въртиме никакви бушони, брат. Тя ако така постоянно ми се появява от някакви стайчки, ние няма да въртиме нищо. Този звук трябва много се внимава с него. 4.20 мина, бързо блейзваме. Продължаваме напред към 5. Към 5, 6, 7, 8. Прави ли ви впечатление между другото, че като съм по-сън и не съм се разлигавал толкова много. Обикновено от страх много се разлигавам. В смисъл това ми е някаква като защитната система. В смисъл, когато ме е страх, почвам да говоря прекалено много глупости. Може би защото да, това ми е някаква защитна функция на организма. Но... да видим. Там как се беше подава? Много интересно. О, добре, поправени бето. Бето е идеално, мерси Иксовке. Само не искам да ми чупиш лампите, брат! Видяхте ли шахта? Бях много склонен да цъкна на... как се казва това? На стълбището. Аз не мога да говоря. Бях много склонен да цъкна на стълбището и щеше да ни изяде като жаби. Трябва една секунда всеки път да изчаквам. Една секунда трябва да изчаквам. Преди да цъкна на където и да било, за да не се появи там. Мале, тук става някакво много сериозно точене на А. Словке, пускай бушона на А! Защото е скандал, моите момиче. Толкова много ток, не ти разрешаваме да присмукваш. На цепа е засмукала. Тук в Кенефа направо си се побъркала, моите момиче. То бива засмукване, но чаква такова нещо. Така. И ято малко ще го чарджваме. Горд съм със себе си. Тук успяхме в този момент да задържим почти 4-те бушона почти на макс. Пиваме чайче. Второ такова ли се включи? Добре. 5 часа почти, уважаеми зрители. Им чувство, че минаха две пресветвания. Едно след друго. Някой каза между другото, че и пресветванията се обозначавали с звук. Сигурно. Ама от напрежение не мога да го разгранича този звук. Аз затова много често между другото в повечето страшни игри ви казвам: дайте съвет за това, дайте съвет за онова. Повярвайте ми, когато играете играта, освен това, не просто играете играта. Аз все пак говоря с вас, нали, малко или много. Тия две неща допълнително разсеяват мен. И вие забелязвате много повече неща, отколкото аз забелязвам. Което е напълно нормално, защото вие просто седите и се оглеждате в обстановката, в която аз играя. И заради това споделям, кажете сега тук, кажете това, кажете онова и ми е изключително от полза. Така че ево, машинки.
адски много помагат и за супер много работи. Примерно като играеме с гатака, т.е. ние вече приключихме Uncharted, ама като играеме с гатака, той като играе с джойстик, защото нали клипчета така ги правим, че половината играе той, половината играе аз. Аз като го гледам как играе, виждам купища работи, които със сигурност той вижда когато аз играя. Така че това е нещо нормално. Не сме някакви супер чудовища, че да можем... Пак ще я цъкна на нея, леле, ебати схемата ще застане. За малко. Чайте сега да видим дали ще ни е оправено бето ли? Бето май се развали. След терора, дали ще ни е оправено бето? Значи според мен е много важно да поддържаме някакъв заряд, дори да не са пълни. Трябва постоянно да има някакъв заряд, за да може, ако се развали някое, е така примерно, другите да имат заряд, да могат да оцелеят, докато аз оправя въпросния проблем. И сега отиваме да оправим АВ, 5.20 брат, доста добре мисля аз. Чакай сега, другите не се точат толкова много. 1, 2, 6. Тия ми харесва това, че мога да ги оправяме по 2, ама не винаги. Трябва да цъкнеш много прецизно, като малка жаба. Още някой между другото се прецака, не знам дали чухте този звук. Лицето. 8, 9, 30. Така. О, аре стига бе, брат! Не, тук е фейлваме. Тук почнах да се притеснявам и стана много фатално, уважаеми зрители. Трябва много спокойно да си игра, аз не знам къде трябва да отидем сега. Но не, най-вероятно на някой му е свършил тока. И сега ще умрем. Въпреки че аз доста ги запълних, де? Видяхте ли? Между другото е 5.30, брат. 5.30, брат! Много сме добре за времето, май. Сега обаче тя ще ни се сипва от всякъде. Сега ще се появи сигурно и там. Бързо трябва да зареждаме всичко. Всичко трябва да се зарежда. Всичко трябва да има много заряд. И много трябва да внимавам да не цъкна на нея. Ако се появи някъде. Стиските палци машини, много сме близко. Много сме близко. Тием нагоре, бързо. Леле. 6 без 20 ли, брат? Аз толкова близко май не сме стигали. Какво мислите по въпроса? Даже се напрегнах е такова. Ако имах такъв пулс метър, щяхте да видите, че ми се качи пулса 100%. Защото наистина до сега не сме го докарвали до толкова на... Пречекте обаче да не говоря много, ами да чарджвам Б. Защото после трябва да се качвам към С много бързо. Много бързо трябва да отидеме към С-то. И сега мисля, че целият план е окей. Само да не се появи някъде и да натисна на нея. С-то и Д-то са пълни ли, брат? Леле, много е фатално, уважаеми зрители, какво правим? Какво правим? А вече 6 без 10-те! Бързо към бето. Само да не се появи някъде, брат. Моля ти се. Стискаме палци. Колко е часа? Ме интересува. Госпожице Маринова. 5.55. No thanks, минава с Office Curse 2016. Ех, майко. Аре, още 3 минути, брат. Още 3 минути, брат. Още 3 минути, 2 минути. Къде ми е чекпоинта? Фустанса! О, не, продължава да тече времето. Хенри, какво става, брат? Хенри, кажи connection lost.
Айде! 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 Май имаме още... Дали не е до 8? Важното е, че имаме прогрес в рамките на този епизод. Сега естествено ще играем докато умрем. Но да видим до колко е, брат. Ай, поне да е до 7! Ай, малко по-сериозно, госпожица Маринова. Тия бушони... Това да не ти е... Та работа, не е като на работа. Обикновено, като се чуе този звук, се подава веднага. Добре, машини. Аз мисля да... Мисля да приключим този епизод до тук. Доста добре се събудих. А пък и минахме... Стигнахме до 6 часа, до последния чекпоинт. Ще съм ви благодарен, ако споделите отдолу в коментарите доколко е края, дали е до 7 или до 8, защото ми е интересно да разбера какво става наистина накрая. Ако ви е харесало това видео, не забравяйте да цъкнете лайк. Ако пък не ви е харесало, винаги може да го дизлайкнете. Ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен. Чао, чао.